Здравейте! В това видео ще ви покажа как да си решите най-големия проблем, който често срещам при бизнес собствениците, а именно не знаят за какво да постват, за какво да поствам, Ани. Да, много е трудно, когато започвам от белия лист, затова ще започнем от друго място и аз сега ще ви покажа как. Така, ето ни при командите за ChatGPT, с които трябва да уточним първо не, какви проблеми, какви нужди решаваме на нашия идеалния клиент, кой ни е идеалният клиент, какъв е нашия бизнес, за да може след това купичките, които съм ви подготвила, да му ги дадем и той да ги персонализира по-добре и да не започвате от празния бял лист, а да започвате от съвсем друго ниво, пълни с идеи. Така, сега какво правим? Първо взимате команда едно. Тук ще си прочетете условията, които съм ви дала сега, за да не разводнявам видеото и да стане по-кратичко, защото искам просто да ви демонстрирам как работи. Натискаме тук, копираме си командата и отиваме при чат GPT, където ще му е paste. Така, ето ни при ChatGPT, само на бързичко използвам новата версия 4O Mini, която е заместител на 3.5. Аз ви съветвам да си вземете платената версия, за да използвате другите варианти, 4O или само четвърката, но и с тази ще стане. Така, тук ще му дам накратко, моят бизнес е, например, айде да видим какво ще иде с фризьорски услуги. Няма да задълбавам, защото тук искам просто да ви демонстрирам при фризьорски услуги. Дай ми 20 идеи за проблеми или нужди. Тук може да си го учи на 30, на 40, на 50, на 10. Или първо да ви даде 20, след това му поискате още 10 и така нататък, за да не го претоварвате. Дава по-добри резултати, когато му даваме малко по, така, като малко количество с, например, 20 идеи или 10 идеи. След това аз тук той пише, отивам да си копирам втората команда, която всъщност е за определяне на идеалния клиент и ще му я дадем и нея. Значи той сега тук ни написа а, какво, какви проблеми бихме могли да решаваме. Сега тук вече зависи дали сте млад фризьор, дали вече имате установен бизнес, така нататък. Ако имате установен бизнес, вие си знаете какви са ви отличителните предимства и какви проблеми решавате, но да кажем, той ви дава ограничено време за посещение при фризьор. Много хора имат натоварен график и не могат да отделят време за дълги фризьорски посещения. Например, това може да ви даде идеи, че вие може да почнете мобилен фризьорски салон, да ходите по домовете. Например, казвам, че е добър вариант, а вече вие сами ще го прецените. Но тук проблемите, които ви споделил, ще ви дадат супер много идеи. Пак казвам, може да му искате и още идеи. Така, след това копираме следващата команда, с която ще му поискаме да ни направи един аватар на нашия идеален клиент. В случая е хубаво моите продукти, да кажем, моите услуги, тук ще му пишем, моите фризьорски услуги. И тук е хубаво да му кажем сега в случая, защото иначе ще ни даде твърде общо. Може нали, да са, ето както виждате, на фризьорски услуги за специални събития, за мъже, за жени. Тук е хубаво да му дадете все пак къде ви е нишата, къде ви е специализацията. Иначе ще ви даде един много така по-общ профил на идеален клиент, а ние искаме да ни даде конкретно за тези проблеми, които сме си избрали, че решаваме и да кажем кое да изберем тук за нужди от фризьорски услуги за сватби и парти. Да кажем, вие сте такъв фризьор, който специализира в това нещо. Нали, не ви основното действо, но специализирате. Да видим какво ще даде. Ключи към профил на идеален клиент, демографски фактори, психографски, така. И той ще ни направи един аватар, клиентски профил. Прочитате си го, ако това ви резонира, ако е клиента, който искате да таргетирате, е чудесно, ако не, му казвате не, това не е клиента, аз искам да таргетирам, да кажем, булки, които се женят за втори път и правят втора сватба и така нататък. Вече тук си измислям. Но след като го имате това нещо, изписано с ChatGPT, той вече знае какъв е вашия бизнес и кой е ваш идеален клиент и какъв проблем може да му решите. След това отивате, взимате следващата команда. Само ще
споделя екрана, за да гледате с мен. Така. Следващата команда, която е команда 3. Фокусът на бизнеса ми този месец е, спирате си тази команда, за да му кажете какъв е фокусът на вашия бизнес. Ново споделяне, да отиде на ChatGPT отново. Така, идвате тук. Фокусът на бизнеса ми този месец е да привлека и вече тук вие ще му кажете какъв е фокуса, дали искате просто да привлечете нови последователи, които те първо ще се женят, ще си букват фризьори и се търсят, или пък може би към момента имате свободни часове, пак зависи от бизнеса ви. Е да привлека нови последователи, ще напиша аз. Или... И ето заглавие за пост, който да персонализира за моя бизнес. Отивам, взимам си заглавието и ще се върна тук да му го пейсна. Така, ето ни в ден едно, вземаме си кукичката и тук съдържание, просто да... Може само кукичка да вземе, може и съдържание, вече ще тествате на вас, кое ви е по-удобно. Отиваме отново при ChatGPT, поделяме екраната, да видите, ето и тези заглавието за пост. Тук може да му уточните за Reels, ако искате, и го пействаме. Просто му го даваме. Така, пост като тук му сложете кавички, за да му покажете точно къде започва и къде свършва. Така, даваме го и той започва да пише и да ни персонализира това заглавие. Виждате тук как той даде кукичка, вместо да се пресняш как да намериш време да сватбения стилист, просто бери нашата услуга за мобилен фризьор. Вместо да се опитваш да следиш последните модни тенденции самостоятелно, довери се на нашия екип от професионалисти. Или виж в този пост. Вече тук ще видим какво цели пост, нали, каква ви е идеята. Вместо да се представяш как ще изглеждаш след дълго чакане в салона, наследи се на персонализирано обслужване у дома. Да кажем, той е решил, че ще е мобилен фризьор и че ще извършва тази услуга. Това казвам, тук вече ще ви даде. И съдържание, знаете ли как понякога планирането спад може да се превърне в истинска мъка и ви е дал идея какво да поствате. Тоест, вие не почвате от празния бял лист, а започвате от съдържание. И тук може да му кажете, дай ми още 3 идеи. Или промени ми еди кое си, или еди що си. И вие имате постове. Може да ви хареса всичко точно, което, както ви го написал. Вземате си го и си го правите на пост и сте готови. Виждате, за 5 минути може да сте готови с един пост. След това отивате, взимате си втория, третия, четвъртия и така си създавате съдържанието за цялата седмица, за час, два в неделя сте готови. Може целият месец да си го създадете съдържанието за 3-4 часа с сигурно, защото когато започнете да общувате с ChatGPT, той вече хваща вашата идея, хваща вашия стил, точно какво ви харесва, какво не ви харесва и след това всяка една друга идея, която ви дава за постове, е все по-персонализиране. Много по-добре ви разбира. И така пожелавам ви прекрасно създаване на съдържание и не се мъчете да започвате от белия лист, започнете с идеите за постове и с помощта на ChatGPT. До скоро!